Днес ще ви представим една лятна рецепта за пълнени тиквички с кайма и сос алко лимоно. Добре дошли на нашия канал без рукола! Необходимите продукти са тиквички, ориз, сол, мащерка, кайма, лимони, яйца, лук, моркови, копър, магданоз, бяло вино, брашно, чесън, джоджан, купче пилешки бульон, зехтин и черен пипер. Както виждате, продуктите са много, но рецептата е изключително лесна, ако следвате стъпките, които сега ще ви покажа. В началото трябва да издълбаме тиквичките, за да се получат ето тези тръбички. За целта си използвам обикновена белачка за картофи. И издълбаването става последният начин. Отрязваме краищата на тиквичката и преценяваме горе-долу колко ще влезе белачката в нея. След което започваме ето по този начин да промушваме, като се стараем да не нарушиме отвънка самата тиквичка. След това правим същото нещо от другата страна. И избутваме вътрешността на тиквичката. Ето, тя излиза цялата. А ние получаваме желаната тръбичка. Не изхвърляйте вътрешната част от тиквичките, защото нея ще я нарежем на ситно и ще я добавим към основната смес. Сега отиваме на котлона да запържим плънката за тях. В загрят тиган с 4-5 лъжици зехтин слагаме морковите и ситно нарязания лук. Прибавяме ситно нарязана голяма скелитка чесън и приблизително 300 грама кайма. Трябва да запържаме каймата, докато стане на трохички. Когато каймата се позапържи до това положение, добавете вътрешността на тиквичките. Приблизително една чаша съм отделила, както видяхте. И продължете да запържвате, за да може всички продукти хубаво да се смесят. Продуктите ни вече са позапържили, затова добавям 150 грама ориз. Оризът доста бързо изпива водата на ястието и започва да се готви. Сега е момента, в който добавям виното. Половин чайна лъжичка мащерка, пълна чайна лъжица сол, щипка джоджан, една чайна лъжичка черен пипер, щипка магданоз, щипка копър и настърганата кора от един лимон. Намалявам котлона, за да не се вари толкова бързо. И разбъркам добре, за да се смесят вкусовете. След като ориза поеме цялата течност в тигана, трябва да го извадите да поистине за известно време. Можете да го опитате, ако не се притеснявате, че ориза не е достатъчно сварен. И да добавите, ако желаете, още малко сол. Не забравяйте, че след това ще ги сервираме с сос, който има доста силен лимонен и солен вкус. Пълним ги или от двете страни, аз успявам от едната. След като ги напълните всичките, ги заливате с щедро количество зехтин. Добавяте от подправките, които сложихме вътре, джоджан и малко мащерка. Една чайна лъжица сол, 200 мл вода или, тъй като зависи много от това в каква това ги готвите, толкова, че да стигнат до средата на тиквичките. И ги слагаме в урната да се готвят за 40 минути на 180 градуса. За да приготвите сос алко лимоно, трябва да разтопите 80 грама чисто масло и когато то се разтопи на средна температура, трябва да добавите 80 грама брашно и да бъркате, докато се получи ето такъв крем. След което започваме да добавяме предварително разтворения във вода бульон.
който бяхме приготвили от купче. Добавяте по малко и бъркате. Сок от 2 лимона. И отново бъркаме. Търкваме подслона настрани и добавяме жълтък от 2 яйца. Смъстта е достатъчно гореща и яйцата ще се сготвят в нея. Трябва просто да бъркате много интензивно. Сега трябва да го вкусим. Добавяме една чайна лъжица сол, черен пипер, кората на един лимон и накрая трябва да сложим една много голяма щипка от копъра и също количество магданоз. Това е, нашият сос ако лимона е готов. Имайте на предвид, че когато той започне да изстива, ще се сгъсти още малко допълнително, т.е. ще бъде малко по-гъсто от това, което виждаме сега. Това е нашето изпълнение на класическата гръцка рецепта за пълнени тиквички с сос. Ячно-лимонения сос има изключителен цитрусов аромат, който го прави прекрасно допълнение както за месо, така и за риба, така защо не и за зеленчуци. Ако лимон, както го наричат в Гърция, всъщност е супа, но за това следващия път. За сега довиждане!